Бена Деянова, здравейте! Нека започнем разговора, като ви попитам как се чувствате тази вечер. Както винаги в тази прекрасна обстановка, много цветно, много творчески настроено, тъй като самата обстановка наистина способства за най-креативната част на всички нас като дизайнери, а може би и като публика да се прояви в нас. До вас виждам и прекрасната Екатерина Свечева, облечена в невероятен модел, бих казала. Разкажете ни малко повече за нея. Когато разбрах, че темата е флора и че ще бъде точно тук, около тези прекрасни цветни картини, заложих на един много интересен принт на самата рокля. Роклята е изчистена като дизайн, съвсем тясна, къса, с една ефектна панделка на талията, но пък самите цветя са толкова така размазани, творчески, че са просто като от четката на художник излезли. Съответно, тъй като не обичам семплите неща, може би много от моите вече почитатели знаят, заложих към тази рокля едно сако, което пък е класическо, черно, кожено, но декорирано с безброй ръчни 3D цветя. Едни кантове, отново бродирани, които издължават и оформят силуета, и мисля, че така и по-отделно и като цяло сета се получи добре. Моделът е наистина страхотен. А бихте ли ми казали на какви цветове залагате в пролетната си колекция? В пролетната естествено има много цвят. Обичам жълто, оранжево, червено във всичките му нюанси, и не само аз, и по моите клиенти. От черното не мога да избягам нито един сезон, признавам си. Това е моят така любим цвят, но естествено ще има и много бели, смисъл шампанско, екрю. Скоро ще бъде представена пролетната колекция, така че очаквайте, ще има изненади. Очакваме я с огромно нетърпение. Благодарим ви за разговора и се насладете на вечерта. Благодаря много.